Здравейте хора, как сте? Надявам се да сте в добро настроение. Днеска ще ви покажа как си приготвим една бърза, високо протеинова закуска за шампиони. Ето виждате, за целта ще ни трябва един тиган, който е много нагорещен, и яйца, един домат, яйца, домат и един банан. В тигана съм сложил олио. Много съм щастлив от факта, че успях да намеря бели яйца, които ще се опитам да ви покажа на камерата. Ето виждате, средна стойност, енергийна стойност, белтъчини. Виждате колко високо ниво на белтъчини имат белите яйца, като в същото време, въглехидратите и мазнините са малко и мастни киселини има, т.е. много са полезни тези яйца. Сега оставам телефона тук, някак си е така, нали, и почвам, не, всъщност ще е тук, само момент да взема някаква кърпа, защото ще почна да слагам яйцата в тигана. Надявам се да се вижда всичко, снимам от телефона и просто го нагласим. Да, всъщност ще трябва така някакси да нагласим. Всъщност ще го държа. И другото, което освен тези белите яйца, ще взема още тези яйца. Салата съм се направил, но по-нататък ще ви покажа. Като тези яйца, примерно, ето тук има съдържание на яйцата, нали? Информация. Така. Почвам да слагам яйцата, защото тигана е много нагорещен. Ето, виждате. Взимам си тук. Ето това. Едното го сложих, ще сложа две яйца от тези. Две яйца от тези и две от тези. Като пак казах, беличките са супер. Изпуснах малко от чурупката. Сега ще вземем каквото трябва. Трябва да съм много бърз, защото е нагорещен. Тигана го оставих да се нагорещи. Ето, обирам си чурупката. А пък и снимам с едната ръка и с другата броя с една ръка. И сега сложих две бели. Фактически две бели яйца и две от тези. Прибирам тези останалите, няма ми трябва. Бели ще ги оставя, ще видим, мога сложите едно. Другото, което ще изкарам за целта, това е сирене. Ето виждате, сиренци. Ще го оставя тук. Сиренцето. През това време ще изкарам една чиния. Ето, ще изкарам една чиния. И имаме една чиника, в която чиника яйцата са почти готови. Сега ще станат яйцата. Снимам ги. Измивам си, изкарвам сиренето. Парчето, то едно парче съм си оставил точно за целта. За моята закуска. Измивам си малко шпатулката. И продължавам да готвя яйцата. Така, разтилам ги. Само момент, че малко ще... залепнат, усещам, но няма нищо. Надявам се да станат вкусни, защото все пак ще трябва да ги хапнем. Така, яйцата ги сложихме. 3-4 яйца, не е кой знае какво. Малко сиренци, парченци сиренци, ще нарежа и домата. Това ми е фибрите. И сега ще ви обясня и хранителната стойност на това ядене. Само момент, че ще ги изпусна. Яйцата мога да ги... аз по принцип ги обръщам като на палачинка, но сега, понеже много бързо става всичко и, нали, ви казах, че с едната ръка снимам, ще ги разделя на две части, на няколко части, и си ги обърна, защото усещам, че почват да стават от едната страна. И
за да ми залепят и да станат хубави от другата, ги обръщам. Ето. Може бъркани, може омлет, нали, може и сиреното вътре при яйцата, но аз сиреното го обичам да не е запържено, да не е... Така, яйцата са готови, 3-4 яйца. Слагаме 3-4 яйца, слагаме яйцата, сега ще нарежа и домата. През това време ще го измия, докато те стават. Измиваме хубаво домачето. Нали, виждате? Махам му чепката. И ще го нарежем на... Само да вземем един нож. Само момент да видя ножа. Ето го ножа. Ето това ми е ножчето. И разрязваме домата. Момент само. Ето, на 4 части ще го оставя. Ще му махна и тук това. Пак махаме това. Накапах, наклепах, обаче ще изчиста после, няма проблеми за това. Измивам си ножа, прибирам ножа, измивам. Ето го домачето. Така, доматите са готови. Сега тук ще слагаме яйцата. И банана ми е за десерт. Така се получава. Яйцата са готови, изключвам ги. Сега ще ви покажа. Просто с едната ръка снимам. Забърсвам си тук каквото направих. С едната ръка снимам. И с другата говоря, снимам и изобщо доста неща правя, нали? Ето те яйцата са готови, виждате. Яйцата са готови, така че ги изключих. Сега само ще ги прехвърля в чинията и сме готови с ядене. Сега да обясня малко повече за това ядене, нали? Докато ще ги оставя още малко да стана хубаво. Характерното при това ядене, че както ви казах, значи от тези две яйца, да кажем, едно яйце е 5-6 грама. От тези две яйца, които сложих, нали, това ястие, ето виждате тук на бележката, само да фокусира. Пак, виждате, че при белите яйца характерното е, че е по-високо съдържанието на протеин, на белтъчини, а в същото време са по-ниски нивата на мазнини и на въглехидрат. Тоест, от тези яйца, които ние сложихме, някъде около